Тя не поема по пътя, който много хора очакват от световен технологичен лидер. Тя не учи световно известен университет, нито започва кариерата си с инвеститори или технологични конференции. Нейното пътуване започва в тихото градче Джорджтаун в Северна Тасмания, Австралия, място, поизвестно с живописните си пейзажи, отколкото са стартъпи. Още от ранна възраст тя среща трудности. Диагностицирана е с дислексия и обсесивно-компулсивно разстройство, а ученето в традиционна училищна среда не е лесно. Но тя не позволява тези препятствия да определят. На 14 години тя рисува рамката на списание Time около своя снимка, знак колко силно вярва в бъдещето си, дори когато на другите това изглежда невероятно. Първите й професионални години са оформени от желанието и да помага на другите. На 18 години тя става първият младежки координатор по развитие в Тасмания, където организира програми за подкрепа на психичното здраве и превенция на самоубийствата, особено сред младите хора. Този опит оставя дълбок отпечатък върху нея. Нуждата от по-добри инструменти за подпомагане на психичното здраве е не само професионална, тя е лична. Тасмания има едни от най-високите нива на младежки самоубийства в страната, а тя вече е загубила приятели поради това. След години работа в общността, тя прави смел скок към технологиите. През 2014 година тя се основава Transhuman Inc. Компания, която използва емоционален изкуствен интелект AI, за да подкрепи психичното благополучие. Тя и екипът ти не се интересуват от изкуствен интелект, който следи кликове или реклами. Те искат да изградят технологии, които да помагат на хората да останат свързани и емоционално здрави. Първият им голям продукт е BA Looper просто, но мощно приложение, което насърчава потребителите ежедневно да отчитат своето емоционално състояние и да поддържат връзка с 5 души, на които имат доверие. То е вдъхновено от нейното убеждение, че редовното общуване дори за няколко секунди всеки ден може да спаси живот. Днес BA Looper се използва в над 87 държави и има заслуга за предотвратени самоубийства. Приложението дори е финалист на Global Mobile Awards през 2018 година. Желанието й да създава положителна промяна бързо надхвърля рамките на приложението. Тя се превръща в търсен глас в света на етичния изкуствен интелект. Под нейно ръководство Transhuman Inc. Вече работи с големи корпорации, финансови институции, здравни организации и дори правителства, за да ги насочва към създаване на технологии, фокусирани върху човека. Тя вярва, че технологиите не трябва да заменят човешкото взаимодействие, а да го подпомагат и изгражда кариерата си около това убеждение. През 2019 година тя е обявена за Next Generation Leader от списание Time за работата си в сферата на емоционалния и изкуствен интелект. На следващата година тя получава наградата Startup Executive of the Year от списание The Seal Magazine. Днес тя продължава да наставлява стартъпи, да изнася лекции по света за изкуствения интелект и психичното здраве и да популяризира етични технологии от своята база в Сидни. Нейната история е напомняне, че пътят към иновациите не е задължително праволинен. Тя не изгражда технологична империя с перфектен код или гонейки тенденции. Тя изгражда, като слуша хората, разбира техните емоционални нужди и използва технологиите, за да им отговори по смислен и практичен начин. Нейното послание към младите хора е просто: откъде тръгваш не определя къде можеш да стигнеш. Ако станеш любопитен, ако се грижиш истински и си готов да действаш, можеш да оформиш технологиите и бъдещето в посока на доброто.